Не се много искаш да ти я давам, така. Така. И на подиума няма да се качва, защото е много тъжно. На трето място Крис Димитров. Безапелационно. С 86 кг и 400 грама. На второ място е Сивиша. Той колко? 90 колко? 98 кила. Не можахме да 220 пресветим. грама. И на първо място, Така. безапелационно, Отсекане. в нашия сектор, от епаниката кучета, Мирослав Лишов. Браво. Той взе и бомбонките. Кой не? И каза, че ще черпи на кръчка. Да. Браво!